Старт! Здравейте! Днес ще направим един влог и ние сме в обедната почивка от училище и това ми е най-добрата приятелка Дейчето и сега ще си скачаме на батута, докато стане време за училище. И ние се наобядвахме. Да не забравяме, абонирайте се за канала и... Абонирайте се за канала и харесайте всичките видеа. Ще да паднеш, да. Ти бе, лапа напред, ще паднеш. Добре ли си? Да. Айде да разкажем на хората какво хора, по-силно говори. Добре. Първи час имахме математика. Втори час имахме човека и общество. После имахме физическо. И ние бяхме в различни отбори с нея. И бяхме наравно. После имахме български и най-накрая литература. Аз се изморих. И аз. И сплахме. И сега се разбира, че имаме самоподготовка, част на класа и още една самоподготовка. И после две заниманията по интернет. Не! Добре, имам. Иди от тази страна да те видя. Чакай сега, гледайте ме. Чакай. Английски имаме шестици. Оле! Имаме две шестици. Чакай, ще се пробвам да се брухна по дупи. Дай аз сега. Гледайте какво правим, ние страча. Чакай, сега искам да се научих на нейния батут. Трети ден имам батут. Ще направим по-силен звукът. Ето така на тяпка. Мине корема от тръскане. Сега легна. 3, 2, 1. Добре, хайде, че аз се изморих.
голям 3, твои мънички ще направят твои. Не, баш, ще имам качите. И тогава ще включим ли Дора с нас? Да. Добре. Тогава кажи ми как се прави тези видео. Правят се, като снимаш някакви случки само малко, а пък не да е 24 часа наистина, иначе хората няма да го гледат сега. Да, малко случки, да много. Добре. Тогава, добре, искаш ли да ти кажа как ще направим батута удобен за нас тогава? Ще отнесем юргани и одеяла и ще покрием така мрежите и ще сложим един юрган за одеяло от нас, да не влезе комари такива болечки. Да. И някой ще ни донесе храна. Нашите родини. Да. Добре? Да. Започваме ли? Да. Ще видим колко е часа. Да. Ще видим колко е часа. Няма да можем да бъде толкова дълго, защото ние сме на училище. Така, 8 минути. И половина е. И половина? Да. 10 минути имаме. Може и докато вървим пак да сказвам. Чакай. Скачай. Защото мисля, че това не скача. Чакай. Давай, скачай. Имаше скреп сутринта. Сега малко мокър батута, ама само ето тук да стане. Там ние не ходим. Нали ме искаш това? Искаш ли да
Ще зумна. Видяхте малката Иванина как си играе? Виждам лица. Искаш ли да се зумна? Не. Зумвам те. Сега ме зумни. Да те зумна. Махни зума. Зумнахте. Зумнахте. Дай за малко по-нататък. Ама няма, трябва да махнеш зума. Искам да е на цял екран. Давай да. Дали? Може да видите обувките. Ще проверя колко е часа. Чакай, ще проверя. Забавлявай хората. Не. Да. И 34, 6 минутки има. Имаме 6 минути. 3, 2, 1. Колко надупи ще направи? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 20. Скачай. По-скачай малко. Скачай малко, ще изчакаме да видим дали ще проработи. По-бързо преди да ме забуде. Скачай по-силно. Искаш ли да се приготвяме? Да. Че снимаме как се приготвяме. Ако скачаш по-бързо, тогава ще скачаш. Ама не и по-силно и по-бързо. Скачай. Айде да поднимам. Не. Добре, айде да се оправим за училище. Днеска е вторник. Не знам кога ще го качиш. И си ми върни обувките. Малката Ди! Добре. Спри малко. Така. Не си ме как да обличам обувките. Се обличай сега твоите. Да. Искаш ли аз да те знам как се обличаш? Да. Добре, чакай само да свърша една работа. Ще донеса нещата и идвам. Ето, сега ние ще се облечем, докато дейчето дойде. Моите са трудни за обличане. Затова само едната до сега е готова. Да снимаме ли как отиваме на училище? Да. Добре. Ще снимаме как отиваме, но когато сме там, тогава ще спрем този клип. Така, обличам си обувчиците. Чакай да я за да снимам. Дръж така отстрани. Иванина облича своите обувки. И сега ще отнесем чехлите.
Къде искате? С мене или с Иванина? Ще снимам Иванина, докато оставям Чеше. Не! Влезме. Така. И 39. Снимам си раницата и якито фрукти. Дай да се снимам. Чакай да ти снимам тебе. Ой, чакай, че нещо. Чакай, че не е хубаво. Така. Ето. Снима ли видео? Да, да снима. Дори. 17 минути. Може да видите нейната чанта на капенци. Искаш ли следвията да снимаме Зито? Какво? Искаш ли да снимаме и Зито? Какво? Двора ли? Снимам. Дай! Добре, айде. Сега снимаме пътя. И не гледай да ми снимаш много. Много. Не, ще снимам много. Малко сега краката снимам. Не. Така. За какво да снимам краката? Да, сега малко спри. Така и Добре, потеглихме. Да стигнем до училището и спираме този клип. Спи. Така, ключ. Може да се насладите на Минт Маркет. Чакай, спри, че такова. Иди въртам. Така. Дай малко по-бързо. Още малко и 41. Чуеш да снимам как вървиш. Да, ама не дей да го изпускаш. Чакай. Дръж го тук отдолу. Качи се на тротуара. Иванина, дай да си пред мен. Давай, върви. Искаш ли като ходим на магазина пак да се включим? Да. Ама говорим ли в магазина? Какво? Да снимаме ли хората в магазина? Не. Добре. И как се държи ръчичката? Почти стигнахме до училище. Така. Вау, трибраш. Това. О, да, спира, ето там ще заредят айряните. Аз обичам да си взима айряните, ама не се свършиха. Да. И нямаше за обяд айрян да си взема. Да. Добре, ние влизаме в училище. Чакай. Ами почти сме в училище, само още. И ве стига сме в училище. Добре, ние сме почти в училище. Ще се включим след малко. Така, чао! Чао за сега! Чао! Така, нека ние ще се качим по стълбите. От по-приятел път. Така. Тук пише код Елизабет Туран. Добре, след малко се включваме. Няма да можем сега да се снимаме, защото има и други хора при нас. Затова
пак до след малко. Пак в 2 часа игри ще свържа клипчетата. Чао за сега! Чао! Ние си изкарахме часовете и ви казахме, че ще снимаме клип в 2 часа игри. И сега, вижте, тамка, какво имаме? Ясмини. Тук са приятелките. Сега да снимай. Ето това са моите приятелки. И те са ми абонати. Аз съм 8-я. Аз бях 7-я, мисля. Аз съм 9-я. И ние сега ще отиваме до магазина. Магазина ще снимаш? Не. В момента е 3 часа след обяд и 54 и 55 минути. Колко градуса? 11 градуса. Ние побуди вървим в сянката. Ето там. Помниш ли дали сутринта? Но голямото ми дитя се е студено и без малко. Да, се стенеска. И играхме хандбал и ние бяхме 4 на 4. А сега след обяд е топло и е сяке. Така, отиваме до магазина. Отрязвам клип. Така, ние вече си взехме храната. Тейчето чипс, а пък аз само Ирян. Севчето не знам, а пък Ясминка Орео. Така. И ще сложа малко вода. Тук този Ариан ми е много гъст. Затова аз вчера пробвах с малко вода и ми хареса. Не, аз го разклачих. Студи! Не, знаеш ли колко? Студи! Оле, колко е студ! Да, го справим. Ясмин, погледни надясно. Към детската. Не наляво. В детска. Детската площадка. Аз така на ден да економиш Колко е студено. Аз ще си облека лик. Аз якито. Ой, аз яки тогава. Ой, студи! Така, отрязваме клип. Така. Ето, ние си взехме въже за скачане и като Севчето се измори, ще ми даде въжето и Севчето ще ме снима как тичам в галоп с въже. И ще ви бъде много интересно. Добре. Не, аз ще я снимам. Ама, Ивато, кажи, Ива, кой искаш да те снима? Не знам. Който без Сиви или Сиви? Ива си дам въжето и аз ще те снимам. Добре, аз мога да й дам моето въже. Ти искаш ли въжето? Въже! Дете въжето. И ве ще дам моето въже. Добре. Севче, дай си им тела. Дай, че снимах така черпиш. Аз си пия Ириана. Отиваме вътре да вземем на дейчето въжето. Отрязвам клип. Така, взехме на дейчето въжето и е време дейчето да ме снима. Ругала прекърда. Така. Ето ни!
Сега е време да тича в галоп и сега да има снима. Ето така ми снима. Желирано, бе. Желирано. Да, разплетох го, чакай сега. Така. Разплетох го, жетоди. Да, снимаме малко по-нагоре камерата. Малко по-нагоре камера. Да. Гледай, Дей! Чакай малко да седна. Дей, ето натам. Гледай, Дей, снимай точно там. Добре. Много тежко. Така, сега дай да Иве, дай ми тело. телефон. Дай ми. Няма въжи. Хайде. Сега снимай натам. Така, това не е желирано. Малко е така, че и теб ще те снимам. Браво, Иве! Ясмин, мръдни малко. Да, чакай! Оплетох се 2 пъти. Чакай се. Добре, браво. Сега снимай ето пред нас. Малко по-горе камерата. Така, сега на място. Иве, имаш 15%. Нищо ще има, докато телефона ми се чисти. Така, имаме също много памет за снимане и е много забавно. Сега, Севче, ти ще се пробваш ли да тичаш? Ма няма да. Не. Така. Тичай по черта на улицата. Тичай на начертаната улица. Сече. Не. Тогава ти Имаш мене и Ивето. Тогава, чакай не, на място в галоп. Сега ще ви покажа на място в галоп. 3, 2, 1. Чакай, в галоп. Не. Ето така. Не успях, изморявам се. Сега заден скок. Сега гледай, заден скок. Много са трудни. Само едно. Искам да направя рекорд заден скок. Не успявам. Мен ми е 20 и няколко минути. Сега трябва да снимам дейче. Ти искаш ли и ти да скачаш дечето и аз да снимам и двете? Да, знам, ама не сега. Аз ще малко да почина. Не, чакай. Иве, как ще напиша? Не знам. Иване, в училище. Не, ама не. Дейте спря го.
Не го спрях. Още си тече. Така, директора си тръгва. Така. Сега, Севче, само за малко наснимай с дейчето от двете да подскача. Преди ти да си тръгне. Снимай на... Много блестящо. Сега на място. На място. И наснимай главата. Не на място с главата. Ама към камерата. 3, 2, 1. 3. Аз казвам 3. Хайде, ще гледа. 6, 7, 8, 10, 11. Тези се разпиляха. Тези някакви работи се разпиляха. Чакай, Севче. А сега втичане с дейчето. Хайде. Хайде. Дейчето не. Така. Видях, искаш да ти спре видеото. Мой. Сега. Ние си седим. Севче, още един път ме снимай как тичам в галоп. Там насочи телефона. Иве, имаш 5%. Нищо не виждам. Виж как се вижда. Чакай да спром да й увелича светлината. Така е по-добре. Иве, увеличихте малко светлината, че нищо не се виждаше, защото имаш 5%. Добре. Почти ни са свършили процентите, но ще сниме, когато телефон ни се източи. Ама няма какво да правим вече. Затова това беше всичко. Чао, чао! Кажете чао!